там, не ли, у къвцата? Да. Още съм у къвц. Добро ме е. Не ли се местиш? Не. Нова аптека. Тарзан. Харесва, да. Ново всичко. И от и другите не ли са нови? Днес. Това е песен. Са такви излитани. С стари мебеле, натрупани. И що сме това на тебе? И клаустрофобичен съм. Така тесен простор не можем да работим. И там все е ново, компютърто са нови, бързи, климата яка, таква Централна ли е? централна, да.